Код Фешън и нашето лого се уповава на два основни цвята – бялото и черно. Какво ви говорят те? Говорят ли ви за една дизайнерка, която е вдъхновена от униформите на монахините в сиропиталището, в което е израснала? Разбира се, че говорим за Коко Шанел. Ето и днес към моята визия е вдъхновена от детайлите, които тя е вкарала в съвременната мода и стил за жената, а именно късата пола, ризата, която е била част от мъжкия гардероб. В хотел Маринела, зала Витоша и клуб Чети с нас отново ни поканиха да ни разкрият един нов свят и да ни направят малко по-близки до обкръжението на Коко Шанел. Depuis longtemps parti dans la blancheur du lit où descendaient les anges des musiques étranges nous endormaient la nuit. Страхотна е възможността да се срещнем днес този приятен неделен ден, за да почетем, заедно, а именно за Коко Шанел и да си поговорим за нея. Как ви привлече темата за нея, след като тя е толкова необятна? Шанел е, как да кажа, отправен момент в историята, в естетиката на модата, тъй като трудно може да се открие друг дизайнер, който в един толкова сложен век, какъвто е 20 век, е успял да реформира радикално самото схващане за облеклото, в случая за дамското облекло, и да реши на пръв поглед неразрешимата дилема за красиво или удобно облекло. А в случая става дума и за елегантно, и за функционално. Освен това, Коко Шанел е един от най-величавите образци на култура, интелигентност, гениалност през 20 век. И в този смисъл, всяко докосване до нейното творчество, до нейните принципи, до това, което тя е създала, е от полза. Страхотно. А какво е вашето послание към младите дизайнери, с които се занимавате и работите и на които преподавате до днешна дата? Какъв да бъде техния почерк в модата? На всички млади дизайнери бих казал, имайки предвид наследството на Коко Шанел, да бъдат по-смели, да бъдат максимално разкрепостени, да не робуват на догми, да не робуват на клишета, да не робуват на така изтъркани правила. Да бъдат като Коко Шанел в смисъл да се вглеждат в реалния живот и да създават произведения, които да радват хората, които да им бъдат полезни, но които също така да им дават самочувствие. Защото благодарение на Шанел, модерната жена придоби едно изключително самочувствие, съвсем оправдано, тъй като тя напълно заслужено би трябвало да бъде наравно с мъжкия пол. Имам предвид и като права, граждански, политически, но и като професионална реализация. Ето защо в този смисъл ние трябва по-често да се връщаме към Шанел и към нейната мода, но разбира се и към нейния живот, който е бурен, пълен с авантюри, с парадокси, с възход и с падение, но така или иначе това е безсмъртната мадмуазел Шанел. И последно да ви попитам, вие като човек отбелязвате ли човешкия фактор, който присъства при нея, а не само следенето на удобство, на стриктност, на комфорт, ами емоциите и постоянният нагон с тях? При Коко Шанел всичко е резултат на емоции, всичко е резултат на лично преживени от нея драми, трагедии, но също така и красиви моменти, също така
разкоша на приятелството. Тя е имала приятелство с велики мъже, с велики жени, като започнем с най-голямата й любов, Бой Кейпъл, и минем вече. Може би първата. Да, и оказва се така единствена в такива мащаби и в такава стойност. И минем вече през другите и контакти с Дягилев, Стравински, Салвадор Дали, Пикасо. Не непременно интимни, не непременно любовни, но при всички случаи много обогатяващи. Така и с Уинстън Чърчил, така и с много други нейни връзки. Жалко е, че тя умира в самота, но тази самота аз по-скоро бих я характеризирал от една страна като резултат на нейния краен, на нейния мега работохолизъм, ако мога да кажа, от една страна, а и от друга страна и на нейната взискателност, защото в края на краищата тя не е искала да направи компромиса и да се превърне в една от многото съпруги на богати мъже, осигурена във всяко едно отношение. Не случайно, когато тя отхвърля предложението за брак на херцога, казва: херцогини има много, но Шанел е една. Благодаря ви много за днешната среща и надявам се съвсем скоро отново да се видим. Аз също се надявам и благодаря. А ти си една от студентките на професор Любомир Стойков. Вече си прочела книгата «Коко енд Коко» и нейното обкръжение, разбира се. Какви са твоите впечатления първо от книгата? Книгата е страхотна. Аз съм чела и други биографии на Шанел, обаче нещо не ме грабнаха. Тази книга е просто уникална. Тя е нещо, някаква смесица между хем биографична книга, хем между художествена литература, и просто е страхотна. Наистина изчетох на един дъх за 2 дни, а тя е почти 400 страници. Така че съм изключително щастлива и доволна, че изобщо се срещнах и успях се потопя в тази обстановка. И последен въпрос. Как професора те привлече към тази среща, която ще се състои днес? Професор толкова баятелен. Аз обожавам да го слушам дори на лекциите ни. Те са по 1 час. Аз им чу, че мога да стои 5 часа да го слушам. Той толкова увлекателно говори. Като разбрах, че най-вече говорим за Шанел, още повече впечатли, защото аз съм голяма нейна почитателка. Тя е емблема на съвременната жена, която е свободна, свободолюбива, която иска да се справя сама с абсолютно всичко. И еманципирана преди. Да, еманципирана преди всичко, да. И това най-вече ме привлече. Благодарим ти много. Надяваме се до нови скорошни срещи. Здравей, много се радваме за днешната среща. Не случайно и ти си тук в хотел Маринела. Страхотно, първо да кажа, ти стои този нанис от перли. Много ти благодаря. Всъщност аз обожавам перли, а тези са истински перли и са на майка ми. Така че аз ги откраднах за днес и за днешното ни събрание. Иначе за мен беше удоволствие да чуя всичко, което можеше да ни каже професора за Шанел, защото аз съм огромен фен на Шанел. И от малка всъщност следя всичко. И това е една от малките марки, които от малка харесвам. Аз бях много критична, като бях дете. Както предполагам съм ти казвала, майка ми имаше модна къща преди още 20 години. И аз по цял ден бях в ателието. И когато сме разглеждали други дизайнери, честно казано, аз всеки път казах: не, това не ми харесва, това не ми харесва. И много харесвах Шанел. Добре, самата ти започваш да прохождаш в модния свят, да създаваш твои колекции и дори нашите зрители могат да видят твоето сако, което си е твое наистина и като модел. А какво е усещането да се изправиш в един толкова конкурентен бранш и още повече бранш, чиято история е изградена от имената на хора като Шанел и Диор? Ами всъщност е доста плашещо. И знам, че е малко рисковано, но истината е, че аз просто нямаше как да избягам от това да се занимавам с дрехи. Винаги съм бягала от това, защото знам, че майка ми се занимава, даже на братите ми, двете жени всъщност също са се занимавали с дрехи. И винаги съм си казвала: не, аз няма да вляза в тази сфера. Въпреки това, за всички мои костюми, за клипове и за участия са изцяло по мой дизайн. И накрая реших, че ми писна да не мога да си намеря нещо, което да е абсолютно дизайнерска дреха в съвсем, примерно, нов, тук, що излязе от тренд, който да е на достъпна цена. И оттам ми дойде идеята, че искам да правя дизайнерски дрехи на достъпни цени, които аз лично не мога да си намеря.
Да, това са кой всъщност първата дреха от новата колекция, т.е. първата колекция, която пускаме и всъщност за първи път обличам нещо мое. Щих, че Шанел все пак е доста, бих казала, доста удобен случай да облика нещо мое, чисто символично. Може ли да ни издадеш единствено името на бранда, който ще пуснеш ти? Не за друго, а за да знаят нашите зрители какво да следят и за какво зорко да гледат на пазара вече. Името на бранда всъщност произлиза от един псевдоним, който ми бяха препоръчали мои приятели преди години, още даже когато бях съвсем малка, за маркиза. Тогава реших, че ми е трудно аз самата да се кръстя така, но реших, че това е много готино име за точно дамска марка, дамски бранд. Така че името на марката е Маркиза. Доста тежко звучи. Да, Маркиза също така е свързано с Марина Кискинова, предполагам се сещаш. Страхотно, пожелаваме ти много успех и до нови скорошни срещи. А вие също имате нанис от перли. Наистина много класно стои, много елегантно и сте съчетали двата любими цвята на Шанел. Бяло и черно. На рокли и перлите. Да. Страхотно е. Какво е вашето отношение към самата Коко Шанел и към това, което тя е оставила за нас като наследство? Шанел самата, тя е една модна икона, която също твори модни икони. Ако вземате предвид стайлинга на някои от най-известните първи дами, като Жаклин Кенеди, като Грейс Кели, нали, всички те са почитатели на Шанел, което означава, че Шанел, освен пример за себе си, тя създава други модни примери в различни стилове, нали, брандове. Написали сте книга за танца, за магията и така нататък, но по време на разговорите тук с публиката и с професора, вие се включихте с много любопитни факти. Отдавна ли следите историята и биографията на самата Шанел? Аз отдавна следя Шанел, тъй като за мен тя е една забележителна жена, която е пример и вдъхновение за много други жени. Тя е била много различна, един вид бунтар на своето време и е била много различна както в работата си, в моделите, които създава, така и в личния си живот. И именно това е провокирало интереса към нейната личност на Сергей Дягилев, който е един от най-великите хореографи и балетмайстори на нашето време. Тя била, в последствие тя влиза в техния приятелски кръг, нали, с Игор Стравински, с Пикасо, Салвадор Дали, Сергей Дягилев. И тя се превръща в съветник на Дягилев точно по модните въпроси, нали, в балета. И става негов съветник по балетните костюми, така да се каже. И с това се запомня и също в света на танците и на балетното. Абсолютно. Значи това, което прави Сергей Дягилев, е той да обвърже модата и балета. Все пак налага една разкрепостеност в балетните костюми. Той също маха тежките корсажи, дългите метри плат, които са покривали балерините. И иска все пак да се следва развитието на тенденциите в модата, това да се отрази и в балета и в балетните постановки. Коко създава дрехите, т.е. облеклата за два балета, които са много известни. Единият е Синия влак, който е поставен 1924 година и другия е Аполон. Освен това, тя прави и много индивидуални костюми за индивидуални балетни изпълнители. Но другото, което изисква Сергей Дягилев от балерините, носещи нейните туалети, освен да бъдат облечени от Шанел, е да се държат като Шанел, да сядат като Шанел, да позират като Шанел, нали, всъщност да имат нейните маниери. Страхотно, благодарим ви много. Много интересна и още по-близка среща с Шанел ни предоставихте вие и с това, което казахте за нея. До нови скорошни срещи. Благодаря, до скоро. Радвам се, че ви виждам и че сте тук в Литературен клуб „Чети с нас“. Днес на гости ни е професор Любомир Стойков, който ще ни представи неговия документален филм за Коко Шанел и една страхотна книга. Преди да кажа няколко думи за книгата, искам да споделя с вас два лични момента, свързани с Шанел, които са така по-във зората на моята творческа биография като лайфстайл журналист и като анализатор и коментатор на модата и стила. Първо, откакто се помня, за българина има едно име в модата и това е Шанел. Правилно ли е това? Разбира се, че не е правилно. Моите спомени датират доста отдавна. От времето, когато нямаше достатъчно модна информация, е наистина, когато се каже Шанел, се има предвид
този културен, този естетически Еверест в сферата на модата и на модния дизайн. Дори познавам много български дизайнери, за които квинтесенция, смисъл на живота им беше поне малко от малко да се доближат до стила на Шанел, до това, което Шанел предложи, начин, по който тя реформира въобще имиджа на жената през 20 век. Преди да обаче да кажа тези две мои така съкровенни реминисценции, два мои спомена, искам да ви вдъхна малко национална гордост. Защо? Защото малцина знаят, че в един конкурс през 1929 или 1930 година на Парижското изложение, където участват дизайнери от различни страни, в това число и българска дизайнерка, и това е Пелагия Видинска, най-добрата българска модистка, както се е наричала в времето между двете световни войни, участва на изложението. Там имало конкурс, в който участва и Шанел, и златния медал получава не Шанел, а Пелагия Видинска. Това е един факт, който ме е малко известен, но той не би трябвало да учудва никога. Това, разбира се, не означава, че Пелагия Видинска е по-велика от мадмозел Шанел, но това е нещо важно да го знаем, че преди много десетилетия в България също